Ти си президент там. А така, при няколко дни да си призная, има неща, които аз научих от госпожа Нинова. Между другото, това за три мандата на кметовете, за депутатите, са все добри неща. Но я гледах на една такава трибунка с десетина човека около нея, с които тя обяви старта на промяната. Един много известен политолог, социолог, каза, че чул приятния пукот на пропукването на ГЕРБ. Това ме провокира да покажем с Румен Христов, с земеделците, как изглежда пропукания ГЕРБ. По техните разбирания, ако сега излезем отвънка, това ще е голям протест. Това ще е един голям протест. В някои градове с колегите от СДС бяхме противници, където коалицията не можа да излъчи единна кандидатура. Но се борихме с политически мотиви, някъде ни победиха, някъде ние победихме, но когато става въпрос за ценности, за така наречената синя идея, за демокрацията, антикомунизма, ние нямаме какво въобще да се замисляме. И както виждате днеска, нашия противник на ГЕРБ Видин е тук, доктора, е тук с нас. В Пазарджик с Тошко се борихме, той е днеска, с нас, защото те по изконната си същност са демократи. Мога да изброя още доста. Някакси услужливо, една седмица слушах само за Благоевград и Руси. Все едно градове като Стара Загора, Казанлък, Сливен, Котел, Хасково. Минали само преди 3 месеца от Хасково тръгваше промяната. Не помните ли? Не помните ли Хасково? Какво чудо беше? Е, гражданите на Хасково, да са ми живи и здрави, как ни отговори? На първите рожди. Победа! И на Делян Добрев ще му казва, че по-добра реабилитация от тази няма, брат. Ами Севлиево, ами Габрово, ами Търно, Свищов, Горно Оряхово, Целена, Лясковец. Няма ли ги на картата, бе, уважаеми господа? Ловеч, Кюстендил, Враца, Монтана. Няма ли ги? Не е ли интересно и там? Айде, видим го, пуснах един-два пъти, защото, нали, бехме втори. И само каква промяна става? Много съм огорчен от нашите приятели, но ние трябва да спреме да ги наричаме десница. Това са бившите деца, внуци на червената номенклатура.